Добре дошли в Модул 2, урок 2. Дефинира своя бранд и своята позиция. Сега ги пускаме в действие с дигитален маркетинг. Да привличаш, развиваш и превръщаш правилните клиенти онлайн. Да се подобим. Всеки клиент преминава през уния в 3 етапа. Първо, осведоменост. Така откриват, че съществуваш. Кадри от процеса, от уста на уста или местна преса. Второ, дотеряване. Така те преценяват. Твоето портфолио, една клиентска история, проста страница как работя. Трето, конверсия. Така накрая те няма. Повечето творци правят само средната част. Добави началото и края и запитванията астат. 4 грешки карат понята да изтича. Първо, маркетинг само с портфолио. Работа, показана без контекст. Той отговаря дали можеш да го направиш, но не и също да изберат те. Второ, осведоменост без път за конверсия. Създаваш интерес, после го губиш без връзка или форма за запитване. Трето, без етап на развиване, скачане направо към оферта. И четвърто, непоследователно публикуване. Тишината се чете като нестабилност. Стратегията за съдържание започва с една промяна в въпроса, който задаваш. Повечето това ти питах, какво да публикувам днес? Вместо това питай на кой въпрос се опитва да отговори идеалният ти клиент. Отговаряй на въпросите им на всеки етап от понята. Образовай ги за тяхната болка, после демонстрирай своя процес. После докажи стойността си с реален казус. Дади съдържание върху нуждите на клиента, не само върху твоето желание да създаваш. Първият ред решава дали някой ще прочете останалото. Затова използвай доказани копирайтинг формули за своите купчи. ПДА – внимание, интерес, желание, действие, универсалната структура. Тест – проблем, изостряне, решение. Назови болката, изострия, облечи я. ПДА – преди след в мост, техният стат сега, по-добър и ти като моста. И четирите в полезно, спешно, уникално, ултра конкретно. Напиши 10 куки и задръж само една. Почти всяка публикация, която конвертира, има една и съща форма. Тук история, оферта. Купта спира сплуването с един ред. Мейл твърдение, въпрос или изненадващ резултат. Историята печели доверие бързо в реален клиент и какво се промени. Офертата им казва следващата стъпка. Повечето творци оцелват историята и забравят двата края. Не се нуждаеш от безкрайни нови идеи. Нуждаеш се да преизползваш. Започни с един силен казус. Извлечи 10 социални публикации по едно прозрение всяка. Превърни го в блог статия с дълъг формат, оптимизирана за търсене. Изпрати го като имейл бюлетин и зад кулисите. Изрежи 60-секунден рил преди и след. Извади 3 отзива за оферти. Едно произведение, много формати. Оптимизацията за търсене прави портфолиото ти видимо за търсещите клиенти. Ключът е да използваш езика на клиента, а не творчески жаргон. Може да наричаш себе си интердисциплинарен визуален артист. Но твоят клиент търси дизайнер на опаковки за производители на храни. Клиентските търсения изразяват проблем, услуга и местоположение. Не творчески етикет за идентичност. Пиши на езика на клиента в момента, който има нужда от теб. Том знаеш своите ключови думи, постави ги на 5 места с висока стойност. Заглавието на сайта ти или една услуга плюс местоположение. Твоето мета в описанието, конкретният отказ в резултатите от търсенето. Алтернативният текст на изображенията опиши всяко изображение в портфолиото. Заглавията на твоите казуси, оформени по проблема на клиента. И текстът на страницата ти за услуги, една ключова дума на страница. Пиши за търсенето на клиента, не за други дизайнери. Не можеш да бъдеш еднакво активен навсякъде. Фокусирай се върху една или две платформи, където твоите клиенти решават. Инструктурен подхожда на визуалните творци следи запазванията, не само харесванията. Венкърен подхожда на творческите услуги от бизнес към бизнес. Деян спечели работа с агенции и разпознаване. А твоят имейл списък е единственият канал, който наистина притежаваш. Използвай платформите за обхват, но насочвай трафика към твоя уебсайт. 4 публикации седмично на основната ти платформа, всяка с ясна задача. Понеделник е осведоменост, образователно прозрение. Тера е оценяване на заданието. Проблемът, твоето мислене и резултатът. Петък е конверсия в клиентска история, завършваща с запази разговор. А неделя е бранд за твоите ценности и процес, който те прави човечен. Планирай темите, изпълнявай, после преглеждай и залагай повече на успешно. Тази разлика от социалните платформи, твоят имейл списък принадлежи на теб.
Когато алгоритъм се промени, твоят списък оцелява. Разраствай го по три етични начина. Магнит за потенциални клиенти, безплатен ресурс, решаващ един конкретен проблем. Билети на портфолиото, заради който си струва да останеш абониран. И пряка покана след всеки опознавателен разговор. После изпращай 3 имейла със стойност на всяка една покана. Не се нуждаеш от големи рекламни бюджети, за да достигнеш по-далеч. Останалостта е безплатно и все още най-силният канал навсякъде. Instagram и Etsy позволяват на създателите да показват и продават директно. И ако твоят домашен пазар е малък, добави една страница на английски. Тя отваря клиенти в други държави. Ако тестваш в реклами, 2 до 5 евро на ден са достатъчни, за да се учиш. Плащай за реклами едва когато запитванията вече идват сами по себе си. Платената реклама може да усили система, която вече работи. Но пусни реклами твърде рано и наливаш вода в спукана кофа. Тупо си иначе рекламите достигат клиенти с най-високо намерение. Те вече търсят твоята услуга. Вика рекламите са най-добри за ретаргетиране на хора, посетили сайта ти. Менкарен предлага прецизно бизнес таргетиране на най-висока цена. Ако не можеш да получаваш запитвания органично, рекламите няма да го поправят. Его сивак. Пиратските показатели проследяват 5 числа, които наистина имат значение. Придобиване на мират е измерено чрез обхват. Активиране тяхното първо добро изживяване като запазен разговор. Съдържанието връщат се като повтарящи се клиенти. Приходи плащат добре, измерено чрез средна стойност на проект. И препоръки довеждат други. Избери едно честно число за всеки етап и следи тенденцията. Достигането до клиенти запълва пропуски в потока ти в краткосрочен план. Направено добре е професионално, направено зле е шум. Използвай рамката етапа. Внимание на начало, конкретно за този получател. Интерес в един ред, показващ, че разбираш техния проблем. Желание и един ред релевантно социално доказателство. Действие е една единствена следваща стъпка с ниско усилие. Изпрати 5 не 50. Препоръчените клиенти пристигат предварително спечелени и с доверие. Системата за препоръки е твоят най-детин маркетинг. Първо, надминавай очакванията. Препоръките идват от възторг, не от удовлетворение. Второ, питай на върха в рамките на ден-два след изпълнението. Трето, поясни го, вкажи им точно кого да препоръчат. Четвърто, винаги благодари лично на препоръчащия. Един здрав бизнес получава 40-60% от работата си по този начин. Когато искаш повече доход, имаш точно 4 хода. Проникване на пазара, продавай повече от това, което правиш на тези, до които достигаш. Това е с най-нисък риск, затова започни от това. Развитие на пазара в същата работа за нова аудитория. Развитие на продукта, нова оферта за твоите съществуващи клиенти. И диверсификация е нова оферта и нов пазар, най-високият риск. Придвижвай се навън едва когато под безопасните квадрати работят. Събери всичко в 90-дневен маркетингов план. 10 основа. Поправи сайта си спрямо своето позициониране. Избери своите платформи и произведи 4 седмици съдържание на PATD, стартирай списъка си. Месец 2 активиране, стартирай календара и публикувай казус. Изпрати 5 на 10 персонализирани съобщения за достигане и поискай от сили. Месец 3 оптимизиране. Прегледай анализите и залагай повече на успешните. Ако нищо не се подобри до месец 3, проблемът е в позиционирането, не в изпълнението. Тега изгради своя собствен календар за съдържание. Първо, разпредели последните си 2 на 10 публикации в 3 етапа на понята. Виж къде е дисбалансът. После напиши 3 идеи за съдържание за всеки етап. За всяка отбележи клиентския въпрос, на който отговаря. Изгради 4-седмичен календар, който наистина можеш да завършиш. И вземи едно съдържание и го преизползвай по 5 начина. Оздравление на завършимо до 2. Урокледно изгради бранд и ясна позиция. Дефинира своята ниша и своята история. Урок 2 начета маркетинговата поня. Изгради съдържание, търсене, имейл и 90-дневен план. Тега имаш стратегията да достигнеш до правилните клиенти. Първи и я използвай. Този проект е финансиран от Европейския съюз. Маркетинг за творчески предприемачи. Благодарим ти, че учиш с нас.